Здравейте, Суса, казвам. Днес ще ви покажа как играя CS. Компа ми зъби. Компа се оправи. Оправи се. Са са ги тепа. Ето го. Уми. Ире, бато е тази майка. А са са ги тепа, направо са ги пукам. О! Ти ми утлиш, ама тепе! Какво е? Сегашния унт ще ви покажа как ще ги ступа. Направо ще ги разцепа. Страшни са. О! Е, сега се ги цупа. О, напух се монитора, не виждам. Не виждам монитора ми, ма. Плюнки. Сега ще ги трепа. Сега фърлям граната. Къде му отиди гранатата е? Гранатата я нема. Тук са са ги тепа. Кой топа така бе? Кой топа е? А, това аз топам. Фърлям флашка. Нищо не виждам. Не виждам. Където те ми от... О, тепах ли те? Виж го това бе. Виж го е. О, какъв хет му да би. Сега ще ги тепа всичките. Ей, сега какъв хет ще набия. Направо не знам. Ей, какво става? Какво става? Колко са много? 100 тимилта. Бяга, тимилт. Напава не знам. Какъв това е? Какъв това е? О, избих ми ге. Това е много долен. Те моите ги избих. Сега ще ги тепа всичко. Е, сега наблочивам. Какъв това е? От моите ли е бе? Сега ги тепа всички. Сега ги почвам. Почвам ги всички. Право. Направо ето го. Къстя! Ето е! Ооо! Къв то е? Къв то е? Ооо! Моите! Сега ще ги тепа. Умри! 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 Сега... Залага бомбата. На... Кисе! Кисе не мога гъца е! Къв то е? Къв то е? Со страшен съм! Сега почваме другия унт. Дано да ги чупим. Сега фърлям граната на ярда. Не, това хикс. Фърлям граната. Никой не съм убил. Гранатата. О, колко те ме рути. Мри бе, мри бе, мри бе. Те ме рут. Умри бе. Къв то е? О, страшен съм. Направо ги чупих. Къде отиде? Тапак бе. Абе, ла тука бе дейба, той та майка. Дейба. Те моите педали ги избиха. Сега ще ги чупа. О! Насраща! Спирам клипчето, насраща!